Дъга е оптично и метеорологично явление, свързано с появата на небето на почти непрекъснат спектър на светлината, когато лъчите на Слънцето падат върху миниатюрни капки вода в земната атмосфера. Тя представлява многоцветна част от окръжност с червения цвят от външната страна и виолетовия цвят от вътрешната. Пълната поредица цветове е червено, оранжево, жълто, зелено, синьо и тъмносиньо и виолетово. Причината за образуването на дъгата е различното пречупване на светлината в дъждовните капки. Показателят на пречупване за дълговълновия червен цвят е по-малък от този на късовълновия син-виолетов цвят. По тази причина червеният се отклонява по-малко на 137 градуса, отколкото виолетовия на 139 градуса и в резултат белият цвят се разлага в спектър. В основата на това явление е дисперсията на светлината, възникваща при пречупване и отражение на успореден сноп лъчи във вътрешността на сферичната капка вода. Първична дъга. Причината за образуването на дъгата е различното пречупване на светлината в дъждовните капки. Най-често се наблюдава първичната дъга, при която светлината претърпява пълно вътрешно отражение в капката. В нея ъгловия радиус на червения цвят е между 40 и 42 градуса. Подраждането на цветовете при първичната дъга започва от най-външния към най-вътрешния цвят. Червено, оранжево, жълто, зелено, синьо, индиго и виолетово. Вторична дъга. При добри атмосферни условия се вижда вторична дъга, като редът на цветовете е обратен. Най-вътрешният е червен, а най-външният е виолетов. По принцип тя е много по-бледа от първата и в повечето случаи много трудно се забелязва. Вторичната дъга се наблюдава, когато светлината се отразява два пъти в капката. Ъгловият радиус на вторичната дъга е 50 до 53 градуса. Небето между двете дъги обикновено е със значително по-тъмен оттенък. Дъги от трети и по-висок порядък. Макар и рядко срещани, третични и четвъртични дъги са естествени продукти от пречупване, разпръскване и отражение вътре в дъждовните капки. Те се образуват при определени условия на осветление и разсейване на светлината в атмосферата и обикновено са по-слабо видими поради своята по-голяма размерна мащабност. Фотографирането им изисква специфични условия на осветление и оптически техники, за да бъдат заснети успешно. Лунната дъга е явление, което се наблюдава през нощта благодарение на осветеността от естествения спътник на Земята. Както слънчевата дъга, така и лунната се създават от светлината, която се отразява във водни капки във въздуха при дъжд или край водопад, например. Двете явления се различават само по светлинния източник. Наблюдения на явлението се споменават поне от времето на Аристотел, около 350 години преди новата ера. Те са много по-слаби от дневните дъги, тъй като повърхността на Луната, която отразява светлината на Слънцето, свети много по-слабо. Поради тази причина за човешкото око е много по-трудно да различи цветовете в лунната дъга, тъй като светлината е твърде слаба, за да активира цветните рецептори в очите ни. По тази причина обикновено виждаме лунните дъги бели, но цветовете им се появяват на снимки с дълга експозиция. Лунните дъги се виждат най-добре около или по време на пълнолуние, когато луната е в най-ярката си фаза и не е скрита от облаци. За да се появят лунни дъги, тя трябва да е ниско в небето, на надморска височина под 42 градуса или по-ниско, а нощното небе трябва да е много тъмно.